Митака, тук с мене Радослав Божиков и Танката! И Танката! Едно, две, три. Дай, покажи вратата. Значи, най-селското подобие на това село, значи, един камък, вижте го колко обувката ми е, и едно шибано дърво, да, вижте го направо. Селска изработка, бе, ще ви говоря аз, я гледайте тия двамата. Така, сега ще поизчакате малко, защото... Опа, виждате ли една кълъвка? Виждате ли метко? Бекъм да ге, гледай какво става надолу по улицата. И това беше гол! Знам, че ти се вие света, ма нищо. И... направо тия прекъртиха се лента, бе. Гледай какво става. Чушка с мушка. Гледайте какво става. И сега се сменят. Еми да, в кавички, да мека тъповената. Осемнайсет, 20. И това беше гол. Вижте каква обиколка. Това е града, Митака. Не беше града. Гол беше, бе. Чист гол. Че още ми се вие света. И да, сега това лудо дете се врати. На тимбата му е 2. Поне аз го виждам, вие не го виждате. 2. Гледате ли какво става? И шутпойнт. И това беше пропуск на Шумига. И сега отново ще бие топката Митака. Там щупих аз едно ще. Да, бе, точно, и аз. И да, просто... обиколка и шут. И това беше пропуск. За сега резултата е 1-1 и да видим в последния кръг кой ще спечели играта или не ми пука, бе! Ели го я Радока мина. Това беше пропуск. И аз докато обърна камерата. И да, сега е последен удар. Как бе? Да. Айде бе, шут! И това беше пропуск. И шибна луката. Гол! И резултата е 2-1. Не знам дали е гол, ще ме интересува. Челя. И печели.
Е, те изтръгнала, а? Добре, ние пияни доспели играем или карате? Аре, карате, бих го ес. Надявам се ви е харесал клипа. Абонирайте се. Затова не мислете, това е поток. Може и... Аре, 1, 2, 3! 1, 2, 3! Вижте го. Не, бе! 1, 2, 3! Аре! Пак! Идвай за клипа. Вижте колко сме яки. И надявам се да ви е харесал клипа и бубаре. Чао!